Николай Радев издъхва по време на сбиване в заведение в Дупница. Трима мъже от популярната докторска фамилия Карастоянови поискали от Радев да спре да притеснява момиче от семейството им. Последвало сбиване, при което Радев издъхнал от тежка прободна рана. Смятам, че можеш още малко по-сериозно да накажат тия хора. Все пак става просто за тежко престъпление по чл. 115. Все пак, нали, някаква част от обществото, която е склонна към такъв вид деяния, престъпления, дори и други, малко да се подстресне тази прослойка, за да може да има възпитателен ефект, нали, ако всеки види, че е така лесно може да се измъква, то, нали, знаеш какво става. Доктори три поколения с чисто съдебно минало сме наказани подобаващо. И аз сметам, че тази присъда е отмъщение, не присъда, както съм устоявал през целия процес. Това е отмъщение към интелигенцията, отмъщение към бунта на едно интелигентно семейство. Както искате го разбирайте. В края на краищата тези сили все още са доста могъщи. Ние все още живееме в Галев град. Съпругата и родителите на Николай Радев трябва да получат и кръвнина в общ размер от 290 000 лева. Не мога да коментирам причините, поради които съдията осъди невинни хора, но съм убеден, че по-нагоре в инстанциите има правосъдие в България. Не бива да се рубува на лозунга, че в България няма правосъдие. И съм убеден, че съда ще ги оправдае, защото тези хора не са извършили престъпление. Справедлива и като венец на целият положен труд от всички страни по делото. Защитата на осъдените ще обжалва на по-горна инстанция решението на окръжния съд в Кюстендил.